Здравейте, мили мои хариботи, и добре дошли в едно видео, където днес ще играем страшната игра Silent Steel, в която ще разберем до някъде какво е да имаш сънна парализа. Така като аз самия не съм имал такова нещо, слава богу. Сега ще видя какво е, защото само съм чул нали истории и може би с тази игра ще придобия малко повече представа за това какво е да имаш такава сънна парализа. Така че ако тези видеа ви харесват и искате още подобни, ударете бутона за харесване, абонирайте се, станете Харибо и нека сега започнем, кацкаме старт. Ако вие също сте имали сънна парализа, може да напишете вашето преживяване в коментари, защото наистина това ми е нещо на мен много интересно, защото аз не съм го изпитвал. It has been a very tiring day at work. Беше много уморителен ден на работа. Мога ли да съветна? А, мога. Това мишката е изключително бавна, тъй че се опитвам да разглеждам колкото се може повече. Ето го нашето домче. Нашия дом. Мой светним. А в другата стая моля отида в... Предполагам, банята трябва да е това. Не, не мога. Put your back on the couch. Сложи си раницата, чантата на дивана. Ето. Добре, значи сме били на работа и сме се изморили много. Alright, I need to pee badly. Добре, трябва да отида до туалетна. Значи това не е туалетната, сериозно ли, човек? Добре, чай светнем от тука. Айде да влезем, да затворим. Не, добре, но на отворено ще отида на туалетна. Добре, еми поне пусна водата. Сега ще си измием ли ръцете? Не. It's better to always turn off the bathroom lights. This month's bill is ridiculously high. Значи казва, че по-добре е да спираме тока в банята. В смисъл, като не използваш банята или туалетната нормално. Защото сметката му за ток е била много висока този месец. Значи имаме пица тука. Сега каква ми е задачата? Да легна просто? Да, дава ми. А не, не ми дава да отя в спалнята. А сега ми дава. Добре. Много странни са контролите на играта. I need to change my clothes before going to sleep. Трябва да се преоблека преди да отида да легна. Ако им позволиш да светна... А, благодаря ти. Ехе, моля затворим. Значи угасаме там където не отиваме, обаче не затваряме вратите. Space to change clothes. Явно се преоблякохме. I should turn off the light in this room so I can sleep easily. Добре, нека спрем... Светлината. В тая стая ли трябва да спра светлината? А в тая стая, в другите стаи няма спрям. Да лягаме вече. Space to sleep. Хайде. God, I'm so tired. I need a good night's sleep for work tomorrow. Толкова съм изморен. Трябва да се наспа много добре за утре за работа. LMB to open and close eyes. А значи по този начин спим. А значи трябва да се стигнем там да се наспим. Добре, чай се будим. Не виждам, малко е тъмно. Добре, нека... А чакай, какво? Аз мога го спра. Добре, нищо не се защо, нека просто да го оставя моя да спи тогава. Chapter 1, The First Experience. Първото преживяване. Част първа. Добре, значи сега вече започваме. I can't move or speak, what's happening? Чакай, не мога да се движа или да говоря. Какво се случва? There's no voice coming out of my mouth, what should I do? I'm really awake. Не излиза никакъв звук от устата ми. Трябва да съм притеснен, буден ли съм? Еми, значи трябва да се оглеждаме за някакви неща, защото аз нищо друго не мога да правя, майче. Там се светна в нашия коридор, където ни е мивката. По-точно се огаси, да не се светна. Hello, who's there? Ехо, кой е там? Това само като си го представям, като са ми разправили... А, сега пак се светна. Като съм чел ваш коментар, защото наскоро направихме такова видео за истории с сънна парализа. Не побиват тръпки, не искам, знам... О, не, сега тук се огаси в стаята до нас. И сега се съветна. И лека по лека явно той е там, каквото е дух, демон, не знам аз какво трябва да се води точно. Идва към нашата стая. Е, тук е там. Who's that in the kitchen? Кой е това в кухнята ми? Ами не знам, изглежда като някаква жена. Някоя твоя бивша да нямаш в момента да я сънуваш. От сън на параж за воля се сън. И са се угаси навсякъде. О! Тук се чу до нас нещо. Аз тук в този ъгъл буквално нищо не виждам, човек. А сега е светнато там. Hey, who are you? О, боже мой, кой за бога си ти? А да, в момента е на нашата врата. Answer me, what the... Hey, отговори ми, какво подявалите? Не мисля, че ще ти отговори. То не можете чуе, защото ние не издаваме някакъв шум. О, не. Сега тук в дрешника ни. Спря светлината. Е, добре, човек, сега в момента буквално единствено място, което... Някакви стъпки?
Какви стъпки? Няма никой около нас за сега. И за светна отново. А! Окей, това е отвратително, човек. Спри. Не. Чува се някакво тънаникане или каквото е. Try to move your body. А трябва... А! Цъкаме! Да се опитам да стижа тялото. О, боже! Мръднахме ли се? It's not working, I still can't move. Не работи, все още не мога да се движа. Кой ми каза пст? Това да не е Roblox Doors. О, боже мой, здравей! Не знам дали е здравей, обаче ти си нещо. Оп, добре. А сега пак е навсякъде там. Е, сега вече наистина нищо. Оп. Добре, вижда мъничко е и там от светлината, която идва от прозорчето. Това е единственото. О, сега е свето. Да, между другото. Може да оставиш по този начин. Това е сравнито. О, не искаме и там вътре да светнеш също в дрешника ни. И да затвориш вратата може, между другото. Добре, проверих навсякъде и си казах, може би ще е някъде зад нас, отгоре. What was that? I know it's just a dream, but it feels so real. Какво беше това? Знам, че беше просто сън, обаче го усетих толкова реално. Три дни по-късно. Какво се е случило тогава? Още на сън на парализа. What is sleep paralysis? А, четем какво е сън на парализа. So that was it, sleep paralysis. God that really terrifies me. Еми, това е начин сън на парализа. Това наистина ме, нали, плаши ме. Значи сме се информирали какво е сън на парализа и какво я причинява явно. I'm hungry, I should eat before going to sleep. Аз съм гладен, трябва да ям преди да легна. Имахме, а вече нямаме пица, защото е 3 дни по-късно, да видим какво имаме в хладилника, в нашия голфрич. Какво имаме сега, дядю? Взехме нещо. Къде да го оставя? Тук ли? А, не. Нещо като хотдог, I should consider buying a microwave, this food is as cold as ice. Значи, то значи, я вика, трябва да се взема микроволново, защото тая храна е студена като лед. А трябва да го цъкам. Добре. Отново със цъкане. Ааа, яш! Значи, ядем нещо като хотдог с картофено пюре и два големи моркова. Мисля, че е нещо такова. Омага, толкова много се наядох, толкова много ми се спи вече. Добре, нека да угасим. Или няма ми дадеш. Интересно. I can't sleep with the lights on. Не мога да заспа с светлината пусната. Буквално се опитах да я спа. Сега ми даваш, разбира се. Още една вечер да ти спирам с Still Terrifies Me and I don't want to go through it again. Изживяване си още ме плаши, нали, което и сега беше с тая жена. Не искам отново да го преживя. Два пъти, за да спим. Айде да спим тогава, да се пробваме. Chapter 2 Out of Body Experience. Част 2. Сено сме извън тялото, не сено се гледаме отстрани. От трето лице. Нека започне следващата вечер. F, not again, I'm experiencing that thing again. Омага, отново ли това ще е тази вечер? This is terrifying as hell, I need to wake up. Това е толкова плашещо. Трябва да се събудя. Try to move your body. Омага, отново ли? Yes. Обичам. Да има нещо, цъкайте. Давай, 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 давай. Май, мигнахме? Това броли са движни? Отново не работи, все още не мога да се движа. Някаква стъпка чухме или само нещо пада? А, телевизора пуснаха. Аз се чуя, че някой говори, пък то също е телевизора. Оп. И светлинката замина. Добре, като цяло сравнително балансът се чуват нещата в играта. То буквално няма какво друго да правя. Единствено се движа. Оп, светва, да, светва, гасва. This is goddamn terrifying. Това е толкова плашещо. Оп, пак се чуш, че някаква нещо тук се пада или движи. Но може ли някаква светлина? Това ще я ви казвам, защото аз наистина нищо не виждам. А някаква момиченце тук от нас се смее. Не се смей, светни. О! Добре, това е отвратително, човек. Стига. Ома, it's standing right for me. Омага, той е точно пред мен. Да, добре, това е отвратително. Това не искам да го виждам никога. Някакво лице. Там точно където са ни дрехите закачал. Добре, в момента е тотално тъмно. Поне малко. Омага, да. Малко светлинка. Ей така. Да се виждам пръстчетата на краката. Сега какво ще почне да ми яде краката ли?
Отново светлина. Добре, отново е някаква жена явно. I want to wake up already. I'm so terrified right now, please stop. Искам се събудя вече, толкова съм оплашен. Моля те, спри. Не, стига е, човек. Защо? Спри, не искам. Е, добре, сега вече стана. Глупово, не трябваше да оти... Връщам се думите. Гадно е. Спри. Не, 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 стига, бе, стига, бе. Каква си ти? Жената паяк? Къде отиде? Пак ли си над мен? Няма да видим. Не, то... Try to move your body. Опитвам се да се движа тялото. Ето. Такъм. Май нищо не стана отново. О, чак, какво? Аз левитирам. Какво? Е, добре, сега малко ме прахте тук в някакви измислени зони. Чакай, какво аз му се движа? Wait, how am I? Is that me sleeping? Чакай, какво? Може се видим как спим? А, да, това сме ние. Точно така се казва тази част на играта. Out of body experience. В момента излизаме извън тялото ни, тъй казано и обикаляме. Трябва да съм махнали от тук? О, не. Не мога да се обърна толкова с бързо, съжалявам. Чакайте, ще ме щупите тук вратите, лампите. Спри, бе. Какво правят те с... Като дойдох, спряха веднага. Go back to bed. Опитвам се. Повярвай ми. Опитвам се. Майко човек, трябва да плъзга мишката толкова с много време. Дори нямаме спринт. Значи това е герой, един от най-бавните, в която игра съм играл някога. Ето, Space to wake up. Давай, давай, читва едно нещо. Давай, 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 давай. Събуди се, че някаква голяма жена ли, кой там не го знам нещо, се опита да ползи по лице. Ааа, мата ни! Поне се събудихме. What the hell, that was so terrifying, oh my god. О, мага, това беше толкова страшно. О, боже мой, буквално това века, страх, май. Да, ето, какво друго да кажа, разбирам го. Две седмици по-късно. Бре, то това с много време продължава. Сло, знам, че, нали, съната парализа продължава доста време като цял ден. И мое просто, веднъж го съновам и това е. Finally, I finished my work. А някаква работа е свършила. Со сметките най-вероятно, да я знам. Wait, it's the night or it's night time already. I lost track of time. Омага, вече е вечер. Загубих, нали, колко е часа. Should I sleep now? No, wait, I forgot I need to submit this report to the office tonight. Чай, дали да спим сега? Не, забравих, трябва да отида до офиса да го правя това. I should go now so I can get home early. Значи трябва да отидем сега до офиса, за да се прибера по-рано. Ай, ги вземем тя. Pick up your bag, time to нещо си. А ето ми е раничката. Ай да вземем и нея. И сега трябва да тя на работата, или? Какво може да се обърка, човек? Тя ми до работа? Ай, отвори, човек! Ето ни на работа, дали е възможно в момента да сънуваме това? The office is so quiet at this hour, the night shift really helps me unwind from the stress work. Значи, по това време офисите са много тихи и това ми помага да си почина от работа. Ето и USPC Shift to Exit. Моля затворя? Омага, тук мога да затваря, ама като съм вкъщи не мога да затваря. Да видим кой компютър трябва да използвам. Този? Не, този не е мой. Този с двата монитора, съжаление, не е мой. Лаптоп? Не. Тук има някакъв друг затворен лаптоп? Не. Този? А, този компютър, добре. 8.33. Това... Вечерта ли трябва да е? Press any key to login, добре. Потреба прави в момента, между другото. Калкулатор. Омага, наистина има калкулатор. 54, а няма умножение и деление. Командер. Не знам какво трябва да пиша тук. Тегляния. Нямаме изтегляния. Мейл. Непознат профил. А то иска да им прати 1 милион долара. От нигерийски принц. Dynamic chat. You can type WhatsApp to get a reply. Оф, не, гледай, аз не мога да пиша. То не ми да. What? Up. Еми не ми да, не мога да напиша с главна буква, защото съм махнал от компютъра. Това е яко между другото, за първи път мисля, че виждам... Не, по такъв... Значи е 8.30 вечерта, да. Значи трябва да пусна интернета. Значи тук има един, дето е free for all. Моли се конектна към него. Който е някакъв безплатен интернет, я да им. Що моли се отива в веб браузъра. Шефа ни е пратил nextgensolutions.com. Я да им, това също работи ли? www.nextgensolutions.com. Абе, трябва да работи, нали? Take a look. Secret note. Изтеглих нещо. Тук пише да оставим този репорт на meeting room масата. Коя маса и къде трябва е това?
А, най-вероятно е там. I'm still deciding whether to resign or not. This job is so stressful, especially with the toxic environment. Значи, аз сега се чуи дали да ме пусне все още, защото било много токсично тук. Дядо, да знае, брат, напускай. Тук трябва да оставим тия глупости. Ето, заповядай, шефе. Alright, that's it for tonight. Time to head home and sleep. Еми, това е за тая вечер. Нека се запътваме към вкъщи и да спинкаме. Отново за още една битка с тия сънни парализи. What the hell of a commute, so traffic, I'm so... Soul Traffic, не разбрах, нещо беше объркано в това изречение, обаче не бях сигурен кое. Вратата на спалната е затворена? Що? Аз не помня да съм я затварял. Ма нека видим. Аре, отвори. Ехо. Да ме изстрах ли? I should get some clothes in the head to shower before I sleep. Значи сега наша иска да си вземем нови дрехи и да се изкъпим при да легнем. Space to get clothes. Добре, нека се вземем. А, взехме си. Right, time to take a bath. Еми сега е време да се изкъпкаме. Space to take a bath. А на то вана. Ага, добре. Цамбур, цамбур. Наша аз... Оп. О, не, тук ли ще го изживеем това? Чакай, какво са? Дрехите ли сме, бе, човек? This feels so good, so warm and relaxing. Това е толкова приятно, толкова топличко и релаксиращо. Дано да не заспивам, защото да заспиш във вана е доста опасно. I've never felt this relaxed before. Никога не съм бил толкова релаксиран преди. О, не се представя. Сега като заспиш, ще видиш колко ще си релаксиран. О, не, заспиваме ли? О, не, мисля, че заспиваме, човек, да. Аз ще е толкова релаксиран, че направо ще се замине и сега. Chapter 3. Who are you? Част 3. Кой си ти? Да, еми... Той път сме заспали в ваната. Добре, малко така разчупваме. What's happening? Wait, no, not again. Чай, какво се случва? Не отново. I don't like this, I really don't like this. Не ми харесва това, наистина не ми харесва това. Еми, питчага, ти сам си кажа, че с много релаксиран, тъй че сега ще видим как ще релаксираме в тая вана. Харесва ми как като дам камерата малко нагоре, си губя късите гащи, като ги смъкна, си ги връщам. Връщам. Чухме някаква врата да се затварят, че нека се фокусираме върху страшното на играта. О, не. Но, стоп, плиз. Не, спри, моля те. Няма стане, човек, наистина. Лошото е, че тук можем да се отдавим, защото сме във вана. Как въобще? Со, разбрам, че релаксиращо. О, не, сега и пред нас се угаси. И защо го сати в банята? Това не знам дали е някакво същество или е просто стомаха на героя. О! Да, някакъв манекен мина просто едай. Някакви звуци чуваме по прозореца, мисля, че ето е тук точно пред мивката. О, боже мой! Oh god, there she is again, please stop, leave me alone. Омага, ето я отново, моля те, спри, остави на спокойствие. Коя си ти? Абе, някаква бивша ли ма наш? Еми сега стана доста отвратително, като е на лунна светлина. О, добре, благодаря ти, предполагам. Сега ще е тук с мен. Е, надявах се. Да релаксираме заедно, обаче явно няма. О, боже мой, видях го. Видях и малката част от главата е тук долу. За секунда, обаче не очаквах там. Очаквах на всяко едно друго място, обаче не и на там. О, майко, давай. Да се събудим. Опитай се, давай. Аре! I can't wake up, it's so hard to breathe. Не мога да се събудя, толкова е трудно да дишам. Човек, знаеш какво възможно? О, не... Стоп, don't come near me. Спри, не идвай близо до мене. Спри. Не, махни се. Моля, ця човек, коя си ти? Аз живя в този апартамент доста време, тя е пред мене. Тя се гмурна с мене. О, не, човек, какъв е шо... Не! Тя ще ме отдави ли, бе? Събуди се, бе! Дай ми я цъкам! Спри, какво правиш? Не мога да дишам! Дай ми я цъкам да го спася моя, моля се, човек! Не мога!
Да дишам. Е, по такъв начин ще се загуби. Не. Това трябва да си го знаете като урок, да си го имате цял живот. Никога не заспивайте в вана, защото наистина е уникално опасно. Thank you for playing. Да, наистина това беше много интересна игричка. И това беше играта Silent Steel. Игра, в която изживяхме 3 различни вечери, различна сънна парализа, но явно по някакъв начин това представлява сънната парализа. Разбира се, не винаги, не всички хора сънуват някакви същества, то не знам дали се вой сънуват, да ми виждат по-точно някакви същества. И точно заради това, ако сте имали сънна парализа, ще се радвам да я споделите с мен в коментарите или налично в Instagram, разбира се, няма никакъв проблем, защото ми е много интересно за сънната парализа. Играта е хубава. Единството нещо, което ме дразнише, е самите контроли на играта. Со трябваше буквално тук да хлъзгам мишката 10 000 пъти, за да се обърна с 90 градуса. И може би контролите също, за къде да цъкам тя светлини. Да, това бяха единствените ми критики към играта. Така че ако ви е харесало това видео и искате още подобен видео, ударете бутон за харесване, а време станете Haribo. В GPLG е мой спът е кода Haribo за още 5% бонус на цялата ви прочка по всяко едно време, дори на вече намалени продукти, така че всякакви линкове до офисната в коментарите. Благодаря, че ляхте, до следващото видео и довиждане!